Здравейте, приятели! Аз съм Мили, сертифициран Life Coach и NLP Master. В днешното видео ще си поговорим как да спрем да се чувстваме, че не сме достатъчно добри за някого. Номер едно, приятели, посрещнете страховете си. Най-често, когато разговарям с различни хора, ми се казва: Мили, притеснявам се да отида на психолог, притеснявам се да отида на терапевт, защото не знам какво да очаквам от себе си. Дали съм достатъчно добър, за да разбера и да достигна до страховете си? Дали мога да разбера страховете си? Дали човекът, с когото ще разговарям, няма да ме подведе или няма да ме подхлъзне по моя път? Не се доверявам на хората, не знам къде и какви са ми страховете. Това го чувам наистина много често от хора, които ми пишат и в месенджер, в Facebook, и в Instagram напоследък също. Приятели, това, което мога да ви дам като съвет, преди да се довериш на някого, опитай се страховете си да ги видиш на нещо, което е скрито вътре в теб, някъде, в тялото ти, в душата ти. Когато започнеш да си задаваш въпросът: какво чувствам, къде го чувствам, има ли форма, има ли звук, притеснява ли ме по някакъв начин, къде ме притеснява, дали е в ръката, дали е в сърцето, дали е в начина ми на говорене и на изразяване с хората. Оттам вече можеш да разбереш по какъв начин да направляваш себе си, или, разбира се, най-добре е някой теб да направлява, защото когато ти се задават въпроси, ти много по-лесно можеш да поставиш себе си в ситуация на мислещ човек, а не толкова да се раздвояваш между това да си задаваш въпроси и да мислиш отговори, на които трябва да отговориш. И започвам с примерите, защото, приятели, знаете, че аз държа на примерите. Смятам, че по този начин човек много по-лесно може да разбере себе си. Да кажем, че ти си човек, който се чувства, че не заслужава да бъде обичан от някого. Може би това чувство е предизвикано в теб в момент, когато ти си изоставил някой човек, може да е връзка, може да е семейство, може да е роднина, или пък обратното, теб са те изоставили. Майка ти, баща ти, по някакъв начин не си усещал любовта в семейството си, или пък в отношения с връзка, гаче, може да е и след развод. Усещането в теб е: аз не съм достоен да бъда обичан. Нека да се опитаме да облечем тези думи: аз не съм достоен да бъда обичан, в картини. Какво представляват за теб думите "аз не съм достоен да бъда обичан" в дадена картина? Как я виждаш? Небе ли е? Гора ли е? Цвете ли е? Полянка ли е? Или пък е нещо свързано с дигитализацията? Каква картина усещаш, виждаш вътре в теб? Това много по-лесно може да помогне на твоят мозък и на начина ти на мислене. Казвам ви го като невролингвистично програмиране мастър. Когато започнем да изпращаме различни картини на мозъкът ни, той започва да ги свързва с различни събития, които са ни се случили в нашия живот. А много често тези събития, те са продиктовани от личности, които личности ние също може да опишем. Описвайки тази личност, ние и даваме душа, душевност и емоции, които тя носи със себе си. По този начин ти можеш да достигнеш много лесно до коренът на проблема, който е: аз не съм достоен да бъда обичан. Опиши, дай цвят, дай картина, дай звук на емоцията, която е вътре в теб. Напълно нормално е, приятели, да искаме да не се сблъскваме с страховете си, да искаме да избегнем страховете си. Има дори име, има дори такъв тип терапия, която е да посрещнем страховете ни, казва се експозиционна терапия. Тогава, когато ние се сприятеляваме с нашите страхове, не ги приемаме като страничност, приемаме ги като част от себе си, приемаме ги като трамплин, който ще ни изтласка към нашето разбиране за живота по начин, по който е ценен за нас. Защото точно тези страхове, те са повдигащи, те трябва да бъдат повдигащи. Това е начинът да усетим яснотата, да я разберем и да започнем да прилагаме в живота си. Много е важно, приятели, да озаглавим страха, да му дадем име, да му дадем етикет. Точно когато се намираме в бурята. Когато се намираме в бурята, ние сме уязвими. Това е така. Но точно тогава ние можем да спрем бурята. Поради факта, че ние сме осъзнати, че сме в бурята. Не сме просто решили: е, сега голяма работа, не тук някакъв си страх.
не е така. Хубаво е да се дават наименования на страховете, за да можем да ги разобличаваме и да не ни пречат напред в развитието ни. Номер 2, приятели, сравняването с други хора не винаги е нещо лошо. Много често ние се сравняваме с хора, най-често с успеха на даден човек. Ето виж сега, ма той има много последователи, много хора го следват, ма той са го давали по телевизора, ма те родителите са му богати, ма те са му помогнали, някой има там богат чечичо, дядо, леля, свако. Няма нищо лошо да видиш този човек, докъде е стигнал той в развитието си. Но сравнението трябва да бъде на база. Какво мога аз да науча от този човек по начин, който е повдигаш за мен, а не по начин, който ме кара да се чувствам нищожество. Затова е хубаво, ако мислим, че даден човек не ни действа добре ментално на психиката ни, отследвай го. Не се мъчи ти да го разбереш, не се мъчи да разбереш неговия успех, защото това е най-честата причина да се чувстваме по-долу от някого, е, че си мислим, че ние не сме на нивото, на което е този човек. Когато се сравняваме с други хора, нека да не забравяме, че тези други хора, те също са имали трудности по пътя към техният си успех, каквото и да представлява за вас техният успех. Така че нека не се сравняваме от гледна точка на това какво те имат повече от мен, а по-скоро какво те имат, което аз мога да облагородя за себе си и да го направя по начин, по който би служил на мен като личност, а не да открадвам чужди идеи и да ги вкарвам в своята уста. Така че, приятели, още веднъж, сравнението с други хора не винаги е лошо нещо, зависи по какъв начин го използваме в живота си. Номер 3, приятели, как да спрем да се чувстваме, че не сме достатъчно добри, е когато осъзнаем, че в момент, в който се чувстваме най-трудно и най-зле, точно в този момент ние имаме нужда да дадем на хората, да им покажем, че ние също бихме искали някой да ни обича, да се държи с нас внимателно, да ни обгрижва и въобще да ни дава тази топлина, от която ние имаме нужда. Много често срещам точно обратното. Хората, когато не се чувстват добре, затварят се в собствената си черупка, започват да си казват, нали, аз нямам нужда от помощ, не дей, нали, нищо не искам, нищо ми говориш, аз ще се оправя сам или сама. Няма нужда. Покажи уязвимост. Покажи, че ти имаш нужда някой да те обича. Покажи, че имаш нужда да усещаш тази топлина. Кажи, че имаш нужда от тази енергия външна да дойде в теб и да те подхранва по начин, по който ти усещаш за себе си, че би искал някой човек да се държи така с теб. Комуникацията ми с различни хора забелязвам, че най-трудно е да приемем и да даваме любов в моменти на отчаяние, депресивни състояния. Тогава, когато съжаляваме за дадена постъпка, която сме направили, или когато съжаляваме, че нещо сме казали по начин, по който е афектирал човека срещу нас. Точно в тези моменти е важно да трансформираме съзнанието си и да започнем да прилагаме чувство на любов, приемайки любовта и давайки любов също така. На хората им е по-трудно да приемат любовта, отколкото да я дават. Това лично беше и при мен. Доста дълго време ми трябваше да разбера себе си на това ниво, тъй като аз съм човек, който много аз се зареждам, когато давам хубава енергия, любов, въобще помагам на хората и ги обичам, наистина обичам душите на хората. Но осъзнах с времето, че аз не им давам възможности също да проявяват себе си. Затова, приятели, когато даваме любов, нека да я даваме, но нека също време и да им позволяваме на хората те да ни отвръщат също с любов. Без значение в какво състояние се намираме ние в точно този момент. Последна точка, приятели, 4, е помири се с родителите си. Детството ти и по начина, по който твоите родители са те възпитавали, това няма нищо общо с теб като душа. Ти си изпратена на тази земя посредством твоите родители, но твоите родители те не те притежават. Точно това е идеята на помирението с родителите, защото много често не сме щастливи от начина, по който сме били възпитани, или пък виждаме някакви грешки, които нашите родители са направили спрямо нас. Ми се обвиняваме, че не сме постигнали нещо на живота си на определени години. Това, което мога да ви кажа, приятели, от личен опит също така е, че по начина, по който нашите родители са ни възпитали, не можем да го променим, не можем да променим тях. Това, което можем да направим, е да разберем
къде са техните грешки, да започнем да си задаваме въпросите какво нас ни е накарало да не се чувстваме оценени в семейството си, когато сме били деца. И тези грешки, които сме видели, се опитаме да избегнем в нашия живот като родител и като човек. По този начин ние прекъсваме нишката на омагьосаният кръг и не й даваме енергия тя да се развива. Точно за това е и важно да се помирим с родителите си и да разберем, че начинът, по който те са ни възпитали, е базиран на преживяванията, които те са имали в детството си, те са живяли в различни години от нас, имали са различен опит, различен социален живот, така че няма смисъл да ги съдим за каквото и те да са направили. По-скоро нека да се учим от грешките им или от това, което ние смятаме, че е грешка, защото може би за тях не е грешка. Помирете се с родителите си. Хубаво е, ако виждате, че родителите ви са осъзнати хора, с които може да се разговаря. Аз бих препоръчала също така да седнете, да се изговорят нещата, които ви представляват спънка и пречат на вас като личност, която да се развива, която да изгражда стабилни здравословни отношения с хората покрай вас, с семейството ви също така, може с децата, защото всички знаем, че детството е стартовият период на всеки един човек. Прямо детството си ние можем да изберем пътя на личностно развитие, да се задълбочим като душа и личност или пък да пропадаме все по-надолу, което абсолютно никой, сигурна съм, че никой не желая за себе си. Затова, приятели, опитайте се да се помирите с родителите си. Погледнете ситуацията от тяхната гледна точка, от неутрална гледна точка, от място, което би ви донесло осъзнатост, а не да ги осъждате за това, което те са направили. Благодаря ви, приятели! Това беше всичко от мен за днес. Дайте ми палче нагоре, за да ме подкрепите и да продължа да изпращам видеа на български език. Абонирайки се за Милица Майн, твой яджес и натискайки камбанката, ти влизаш в един магически свят на любов, мъдрост и истина и ми помагаш да се развивам. И също така ви благодариш за усилията, които съм вложила в това видео. Очаквам ви в следващото си видео. Муа!